Какво гледаш, момиче? Гладна ли си? Виж какво. Ако разбереш от кое място на кокошката е това, ще ти го дам. Това е крак на кокошка. Я виж ти. Значи, за яденето главата много ти работи. Айдела, вземи, ти си го спечели. Ти такова ядене само сънищата ще ядеш. Знаеш ли колко е вкусен? Виж, ако ми почистиш обувките, ако ги излъскаш, ще ти дам това. Разбрахме ли се? Този път няма да те лъжа. Направи какво ти казвам и този шоколад е твой. Хайде де. Добре. Сега малко отзад по ъгълчето, така. Браво, браво. Значи, ето ти спечели този шоколад. Вземи. Но вие ми обещахте то, Амджа. Ах, колко глупо момиче си ти. Защо мамите така детето, тогава да подвеждате това дете и да се подигравате с него? Толкова удоволствие ли ви доставя това? Ти нямаш ли изобщо страх от Аллах, бе, човек? Виж какво, ти как разговаряш с мен? И за кой си мислиш? Аз знам коя съм, но всъщност ти си забравил кой си. Ти нямаш ли съвест? Така и с куче не може да се постъпва. Извинете, как е болния? Не може да говори, докторе. Нито може да говори, нито може да диша спокойно. Нито може да се храни през устата си. 2 години постоянно е в болки. И каква е болестта му? Рак на гръкляна. Нищо не може да яде. Само на система се подхранва. А казаха ли причините за това? Нито един лекар не знае причините за това. И те нямат обяснение. Никога не е пушил, не е пил. Хранише се добре. С нощи дойдохме и казаха рак на гръкляна. Много съжалявам. Благодаря ви, докторе. Какво гледаш, момиче? Гладна ли си? Виж какво. Ако познаеш от коя част на кокошката, ще ти го дам. Това е кръка на кокошката. Я виж ти. Значи за ядене главата ти работи много. Ела, ти го спечели, вземи.